О, хора, мързи ви да не искат бисквитката, искат много бисквитки. Ето как се прави, покажи малко по-настрани. Вижте, тук така покажи долу. Виждате ли този бутон? Сега нека го натисните. Що го натисните? Покажи тук, айде, снимай хубаво. Виждате ли това, хора? Сега покажи настрани. Тук, виж тази бисквитка. Виждате ли тази бисквитка, хора? Що ми натисните? О, мага. Код. Покажи кода е. Ама е скучно. Много бисквитки. Няма проблем. Откъде? Го снимай нагоре. Напишите точно като пиша аз. Голямо G. Game. Dota Cookies. PS. Това пишете. Да, тук ти си много зле. Пишете PS. Game.cookie PS. И правите равно. След това ще направим, ето виж колко бисквитки аз искам. О, мъга! Какво стана тук? Опа, много яко. Сега, тук е малко скучно. Сега ще спра да направя нещо много яко с други вебсайти. Сега вижте какво мога да направим. Brawl Stars, не харесвате Brawl Stars? Я вижте, ако влезете тук в Inspect, пак Inspect. Виждате тук, нали? Това е кода. Сега го игнорите. Направете това така. Натиснете пак най-долното Inspect. И сега, хора, виждате ли? Обаче ако искате първо искам да копирате от някъде снимка и после натиснете тук Ctrl V и сега искате вижте какво става. Ана, Шрек. О, мага, Шрек, как се появи тук, бе? Странно. Сега нека отидем някой друг вебсайт да направи нещо яко. О, мамаци, има много малко абонати. Няма проблеми, хора, влизате в Inspect. Натискате тук, като пише това, влизате пак в Inspect. И тук, щом вижте, Subscribers. Не, мъци не може да има толкова малко абонати. Гледайте сега. О, мъга. Мъци има 1 милион абоната. Уху! Чакайте, хора. Що има мъци? Чакайте надолу. Някакви скучни работи. Ама нека да му видим видеото. В Inspect. Чакай да видя какво беше там. О, хора, това е много скучно. Нека да го изтрим да не пак там. Нещо тук няма стане, хора, ама. Нека бе нещо друго по-яко. Малко скучно, тъй. 300 хиляди гледания. Нека направим повече гледания. Хора. 300 хиляди гледания. Никаква работа не. Ще му дадем 10 милиона гледания. Той пак е нашето момче. Ето, хора. Погледнете. 10 милиона гледания. Не му харесвате с снимката? Нека му смени снимката. Сега, трябва да мерите, след като си стои, трябва да мерите точно този код, който пише SERC няколко пъти. Опа. След като го натиснете няколко пъти, така, изтривате той и ми пишете Ctrl V. И там си който снимка искате. Сега, на SRC. Имеча и тук имеча. Това Ctrl V. Опа, хора, вижте какво направих. Имаме Шрек. Мъци се смени това на Шрек. Сега, той всичко, защото харесва мъци, нали? Ако мрази мъци, можем да... Вижте сега, ако мрази мъци, натискате абоната с ляв бутон, като всеки път натискате Inspect. Виждате тук. Сега, изтривате тази линия. Изтривате всички линии нагоре. Изтривайте и опа, повече не може да се абонираме за мъци. О, мага, мъци няма как се абонираме. Ха. Айде, чао, хора.